Здравейте, искам да ви представя набързо една онлайн платформа за реклама на малък бизнес, която е доста полезна и оптимизирана много добре в Google. За да я използвате, трябва първо да се регистрирате на yepsi.com, като регистрацията е доста проста, с имейл, няколко ваши данни, като имена и ваш профил. Тоест, вие първо създавате ваш профил и след което влизате в системата. Входът е стандартен с имейл и парола. Ето аз влизам. Така, вече съм вътре в платформата. Накратко, вътре може да имате свой приятелски кръг, да привличате аудитория, както и да правите епсита, което е основната идея на тази платформа. Епситата представляват кратка презентация, която може да бъде на вашия бизнес или на нещо, което вие харесвате. Ето, например, в момента мога да ви представя епси, което презентира новите Android устройства на Google, които могат да се използват, и съдържа кратка анкета, няколко линка към сайтове. Така, самото EPSI може да съдържа точно такива елементи, значи то може да съдържа кратък текст, може да съдържа видеоклип, може да съдържа линк към уебсайт, може да си съставите вътре в него анкети, да поставите и контакт форма, а също така естествено и снимки. Сега, искам да ви покажа първо как се прави едно EPSI. Отиваме в EPSI-та, слагаме някакво заглавие на EPSI-то. В случая искаме да презентираме денонощен магазин. Пише, например, денонощен магазин. Добавям го, като вече добавено EPSI-то във всички останали към моите останали EPSI-та, мога да започна да го редактирам. То представлява де-факто един мини веб-сайт. Мога да поставя картинка на самото EPSI. Тоест, точно е тези картинки, които вие виждате, че се въртят тук. Предварително съм подготвил няколко снимки в директория магазин на десктопа, които качвам в момента. Така, първото нещо, което може да сложите е някакъв текст. Да кажем, ето този. Не правя специална реклама на този магазин, но просто за да демонстрирам как се поставя текст. Може да е различен и смисъл може да е някакъв друг текст. Публикуваме. Така. В следващия бокс мога да кача евентуално, т.е. всеки може да качи каквото иска, няколко картинки от моя денонощен магазин. Ето, добавяме картинки, които съм подготвил предварително. Така, това са моите картинки. Можем да добавим също така видеоклип, ако сме снимали нашия магазин, т.е. бранда, който рекламираме в момента. Видеоклипа трябва да е качен предварително в YouTube, който не е сложно. Ето, показвам ви. Взимаме този линк за денонощен магазин, който също съм предварително подготвил, за да не търсим и да губим време. Поставям го в секция линкове. Картините качвам от секция галерия, при което вече е качен този клип. Можем да го увеличаваме, да намаляваме и така нататък. Да го гледаме вътре в самата платформа. Следващото нещо, което можем да направим е да качим анкета.
Например, пазарувате ли от денонощен магазин? Въпрос. Добавяме анкетата. Значи повтарям, анкетата се прави от ето този бутон, доста е просто. Ето първия отговор, казваме, например, да. Втория отговор. Не. При което анкетата е готова. Т.е. ние може да провокираме нашия евентуален бъдещ клиент да гласува за това дали пазарува в денонощен магазин, дали нещо конкретно или пазарува в денонощен магазин. Просто да гласува. А след като гласува в анкета, той печели едни звънца, които са ето тук. За по-подробно обяснение, просто трябва да прочетете, като влезете в платформата, какво ви носят тези gamification елементи от платформата. Друго нещо, което можем да добавим е контакт формата. Ето това е моя имейл, който се добавя автоматично. Тоест може да добавим и други имейли, ако искаме, ако нашия бизнес е свързан повече с онлайн бизнес, примерно с водена кореспонденция по интернет и така нататък. Следващото нещо, което можем да добавим, пак през бутона Link, е някакъв веб адрес. Предлагам, може да добавим включително, да кажем от BG Maps карта. Изтегляме, избираме мястото на този денонощен магазин, избираме линка, копираме го, копираме линк, поставяме го тук, след което добавяме и ето виждаме директно как излиза адрес. Това може да бъде какъвто и да е вебсайт, включително и вашия вебсайт, което оформихме едно EPSI или кратка презентация на вашия бизнес. За да се вижда от всички, самото EPSI може да се вижда от всички, от потребителите вътре на системата, от вашите приятели вътре в системата или от вашата аудитория. Това после ще го коментираме, което е доста интересно, или от всички в целия свят. От тук нататък вече можем да направим, да кастомизираме на къде да бъде насочена тази реклама или това EPSI. Може да бъде в категория, да кажем, оферти, да кажем примерно подаръци. И да добавим нещо, което е много важно, да добавим ключови думи, по които да ни намират в Google. Да кажем денонощен магазин, така, да добавим примерно града, София, да добавим квартал, да кажем Суха река, което е много важно. Ако вие сте примерно от Сухата река и търсите денонощен магазин в Google, това EPSI ще бъде едно от първите, които ще ви излезе като резултати и при това безплатно. Като то може да се появява по ето тези целеви групи. Смисъл може да излиза при тези целеви групи. Така, с което ние завършваме EPSI-то. Не е лошо да разгледате всички възможности на определене на целевите маркетингови групи, които ни позволява системата. Защото те се предлагат безплатно, за разлика от Facebook и Google. Публикуваме и EPSI-то. Така. Добавихме всички ключови думи, които искаме и публикуваме EPSI-то. При което самото EPSI започва да се върти в системата тук отстрани и да се предлага на останалите юзери. Всеки може да го види при определени обстоятелства, ако е насочено към него, ако е насочено към определена държава, вътре също може да се види това нещо
в самите настройки. Не го показах, но е възможно. Така. Тоест, вашата кратка презентация на денонощния магазин изглежда ето така. Ако я харесвате, ако го харесате, вие ще спечелите една монетка, която ви позволява после вътре да пазарувате различни неща в самата система. Също така може да гласувате и за вътре в самото EPSI, в анкетата, което също ви дава монети. Това ви показва вашата активност, колко сте активни в системата. Другото ключово нещо, което е много полезно за вашия бизнес, искам да ви покажа как работи на практика и как се намират в Google безплатно вашите оферти или вашите EPS-та или вашите кратки презентации. Всъщност тя е заредена по подразбиране. Един мой приятел има сервис за автомобили и монтаж на газови уредби. Ето пише оферти АГО. При което абсолютно безплатно виждате на първо място посредством ключовите думи е индексирана тази специална оферта от този сервис за монтаж на автомобилни газови уредби. Вие можете да видите как хората като кликнат ще видят какво излиза. Ето, той си е направил по този начин. Какви компоненти ползва, анкета, в която всеки си гласува, какъв автомобил кара, къде му е местоположението, кога работи сервиза и така нататък. Друго нещо много важно за тази система е, че тя предлага вие да привличате ваша аудитория, т.е. все едно ваши приятели. Тази аудитория рекламните права върху нея са ваша собственост и вие може да ги предлагате на други компании за поднаем или за продажба. Условно казано, ако аз продам моята аудитория, т.е. хората, които съм привлякал в системата вътре, мога да ги отдам под наем, да кажем, на този сервис, за да може приоритетно неговите EPS-та или неговите кратки презентации, когато е вътре в системата, да се показват на моята аудитория, т.е. на хората, които аз съм привлякал. Това е накратко. Системата е доста обширна. Възможно е вътре да се прави собствен рекламен бизнес, както и да се презентират други бизнеси абсолютно безплатно. Също така да се презентира и интересно съдържание, ако вие се интересувате, примерно, любима група и така нататък, да направите EPS-та за нея с снимки, видео, концерти и други техни прояви. Това е за сега. Използвайте я. Видяхте, че е абсолютно полезна и може да ускори определено вашия бизнес. Благодаря.